колко платих за двудневен круиз в залива Халонг във Виетнам. Преди да ви кажа цената обаче и да ви дам промоционален код, нека да ви покажа какво включваше. Още с пристигането имате обяд на блок маса с много разнообразни неща. След като обядвате се настанявате по стаите, нашата стая беше страхотна, защото беше с огромна тераса и страхотна гледка. Имаше само 2 такива в кораба. След кратка почивка имате следобедно занимание, което е каяци. Като ако не се чувствате комфортно да гребете на каяк, има лодки за повече хора. И всички заедно отиваме да посетим едно рибарско селище. Всичко това е включено в цената за круиза и не доплащате нищо. След това се прибирате на кораба, имате свободно време да се насладите на залеза и урок по пролетни рълца. А след урока ви чака и вечеря, която беше изключително вкусна и обилна. Следващия ден започва рано с страхотна гледка, кафе и посещение на пещера. След пещерата на кораба ви чака в брънч и круиза ви приключва между 11 и 11:30. Като ви връщат отново на пристанището. Напитките бяха единственото нещо, което не беше включено в цената на круиза. А сега колко струваше? Аз го резервирах от сайта Клок и цената беше 103 евро на човек за двойна стая с трансфер от Ханой. В описанието на видеото ще намерите код за 5 евро отстъпка. Ако искате линка за круиза, на който бях, просто ми го напишете в коментар.